И здравейте, приятели! Това съм аз в Workshop и днес ще ви покажа как да си направите автоматична градина за дини. Започвате както се прави обикновена градина, обаче така и така. Тук слагате точно тук слагате така и започвате да не е тук. Вече е тук. И почвате да слагате бутала. Ето така. Слагате буталата. И слагате тук също ето така нагоре. Пак слагате бутала. Ето така. А тук слагате вода. Тук също. И тук също. Тук слагате червен камък. Ето така. И едно копче. Продължавате напред. А тук слагате един червенокамен ренсталатор. Ето така. Включвате го на първото и продължавате. Така. Тук пак червенокамен ренсталатор, пак на първото. И ето работят всички пистани. Да. Имате диамантена мотика и там някаква си мотика. Каквато и да е. И правите така, че да посеете, обработвате го с мотиката. Ето така. Обаче и си посявате диневите семена. Ето. Обаче аз няма кога да чакам, за това ще взема диня и това. И вече като порасни, нали, е така става. Динята се бере много трудно. Това ще е много по-лесно, защото става много бързо. И примерно като порасне, само цъкате този бутон и ето. Всичко е обратно, само събирате и сте готови. Това беше от мен. Аз бях в Workshop и днес ви показах как да си направите автоматична градина за диня.